Разбирате ли, че краткостта е пътя към гениалността. Всичко друго е шлака. Продължаваме с конкурс за народни песни. Вокални формации от 6 до 12 години. За мен е удоволствие да ви представя трио Събрахме се на плажа. Не се уточнява на кой плаж. На Перлата. Карина и Константин Фиданчеви и човека, на който носят имената. Аплодисменти за трио Събрахме се на плажа. Да се готвят дует сестри Станчеви. Thank you.
музиканти за трио събрахме се на плажа и бъдещия солист на оркестъра за народна музика на Българското национално радио, този прочут Кайдар, в кой, чието лице България намери не само талант, но един велик музикант. Така ли е, майстро?